С нас на терен е и доцент доктор Ростислав Бекчиев от Националния природонаучен музей Камбан. Той е експерт по насекомите и сега ще ни разкаже много любопитни неща за неговата работа. Всъщност тук провеждаме мониторинг на бръмбарите, които се срещат нормално в една широколистна гора. Мониторинга се провежда много лесно, прави се трансект, разходка да го кажем по-простичко в гората, като се оглеждат подходящите местообитания. Подходящите местообитания са, тук ще ви покажа един пример, ето такива паднали, гниещи дънери, изправени умрели дървета, места, които бръмбарите отиват да живеят, да снасят яйца и да се хранят. Днес имаме късмет, защото докато правих на горната площадка мониторинга, успях да намеря един много интересен бръмбър, който е защитен в България. Разбира се, улавянето му, събирането, отглеждането е абсолютно забранено от закона, но го събрах, за да ги покажа. Плюс това ние винаги работим с специални разрешителни. Това е буковия сечко с силно намаляваща популация в Европа. Ето това е мъжкия, големия с дългите антени, и женската. Различават се по дължината на антените, не по големината на тялото, която при бръмбарите се определя от това колко се е хранила варгичката. А защо намалява популацията им в Европа? Свързано с климатичните промени? Всъщност популацията намалява от много години и е свързано основно с изсичането и фрагментирането на горите. В България все още сме в доста добра и привилегирована ситуация да имаме добре запазени, свързани една с друга гори, докато в Западна Европа, една Германия да кажем, това далеч не е така. Имат малко гори, сравнително, които са отдалечени една от друга. Трябва да имаме предвид, че насекомите повечето са изключително слабо подвижни. Буковия сечко, например, през целия си живот, който трае 1-2 години, ще измине 1-2 км. Това е максимум. Това са животни, които не летят. Затова може да си представите, ако прекъснем една гора, има голямо разстояние между другата гора, той няма да може да премине. Ограничаваме му хабитата и той започва да изчезва. Климатичните промени само допринасят за да се задълбочи този проблем. Горите изсъхват, в началото това е добре. Тези животни обичат сухи гори, с много мъртва дървесина. Но ако това стане твърде голямо количество от гората, голям процент от гората изсъхне, вече те започват да изчезват, защото изчезва място, в което живеят. Ето точно тези дънери. Вътре снасят яйцата си, вътре се развива ларвата, какавидата. Както знаят нашите слушатели и зрители, бръмбарите са насекоми с пълно превръщане, т.е. минават през яйце, ларва, какавида, докато се появи възрастното животно. И всяко нарушаване на този процес и на хабитата, местообитанието, което те обитават, им се отразява изключително негативно. А лошото е, че за разлика от птици и бозайници, където с години се натрупва ужасно много информация за тяхната биология и екология, за насекомите все още се знае относително малко. Тепърва се разбира точно какво предпочитат, да кажем, да се хранят, какви гори предпочитат, какви температури предпочитат. Всичко това е свързано с мерките, които ние бихме могли да предприемем, или действията, които бихме могли да предприемем за тяхното опазване. Но това ще бъде много дълъг процес за събиране на достатъчно данни за тях. Насекомите като цяло са една, няма да кажа, пренебрегана група, защото се работи от стотици години с тях, но все пак не е толкова популярна сред обикновените хора, както са другите животни, които са и много по-познати, разбира се. Много набира сила гражданската наука, т.е. всеки, който е в природата, може вече да събира данни за тях. Има мобилни приложения като SmartBird, iNaturalist, които са свободни и с едно кликване на телефона вече имаме данни за вида, къде е намерен, кога е намерен, което е една безценна информация за учените, за държавната администрация, които се опитват да опазват и да научават повече за тези видове. Така че наистина хората много могат да помогнат в този процес. И то не е случайно, защото учените са малко, не могат да са навсякъде, докато туристите дори в градове или в национални паркове, дори по утвърдени пътеки са много и виждат много неща всъщност.
В групи като във Фейсбук, като насекомите, ентомозите, ежедневно се качват ужасно много наблюдения, които са безкрайно интересни за учените. А пък хората научават кои са видовете, къде живеят. Така че има вече една симбиоза между учени и граждани, да си помагаме взаимно и да събираме информация за тези интересни животни и не само те. Има ли опасение, че климатичните промени или другите заплахи, които станаха ясни, могат да се окажат фатални за някои видове насекоми, като имаме предвид, че те все пак се намират в основата на хранителната верига и едно тяхно изчезване би променило цялата екосистема нагоре? Има вероятност. В същото време насекомите са една изключително устойчива група. Това са животни буквално на милиони години. Буковият сечко съществува наистина преди милиони години тук в почти същия вид. Така че те си имат своите начини да се предпазят, но когато се натрупат много фактори, изсичане на гори, климатични промени, пожари, дори и насекомите може би няма да успеят да се преборят с всичкото това. Тоест съвкупността от вредни влияния, предизвикани от човека и естествени причини, вече може да доведе до изчезване на видове. Факт е, че насекомите намаляват. Последните години има много проучвания, които го показват. Пак ще кажа, в България сме в добро състояние все още, поради ред причини, но лека по лека тази тенденция идва и към нас. Всички искат да се развиваме, всички искат да сме като в Германия, но това също ще има цена. Затова разумното нещо е да се действа много внимателно, с грижа за тези малки същества, да не забравяме, че те са тук и че ние имаме огромната отговорност те да останат тук, след като са били вече наистина милиона години и са били заедно с динозаврите.